и към Русе, където ученици и преподаватели направиха алея на занаятите. А в нея те възстановиха професиите, които са съществували в продължение на век и са давали препитание на тяхното училище. На стотици възпитаници на няколкошното занаятчийско училище, което навършва 100 години. Професионалната гимназия по промишлени технологии в Русе е била създадена преди век по заръка на тогавашния председател на Русенската търговско-индустриална камара Атанас Буров като занаятчийско училище за подготовка на калфи. За да пресъздадат атмосферата на вече отминалата епоха, преподавателите от гимназията и нейните възпитаници бяха оформили импровизирани работилници на бъчвари, сарачи, обощари, ковачи, майстори на каруци. В по-нови времена до тях се нареждаха заварчици, специалисти по газова техника, дизайнери и оператори на цифрови програмни устройства. В началото на своеобразното пътуване във времето се запознаваме с Архангел Минков, ученик от 9-ти клас, който освоява тънкостите на бъчварството. Днес се превъплати в бъчвар. Какво ти направи впечатление? Еми, не е лошо, харесва ми. С какво ще се занимаваш после, като завършиш? Заварчик. Заваряем машини и така. Други възпитаници на гимназията, които участваха в част от възстановката на различните занаяти, Цветелина Илиева и Хюдай Хасан, бяха заинтригувани от шанса да се върнат назад във времето и да видят как са работили техните предци. Но и двамата не скриха, че виждат развитието си в сферата на технологиите. На две програми работим и всеки принтер работи на различен принцип. Работим с екологична пластмаса. Харесва ми да рисувам, да моделирам. Всичко ми харесва. Как се виждаш след 5 години? Като учител по промишлен дизайн. Годишнината на професионалната гимназия по промишлени технологии Атанас Буров беше повод да бъдат наградени и най-добрите ученици, които са се изявили в своите области. Ние искахме автентично да бъдат показани и тук в фоето на нашата гимназия. Затова започнахме от ковачи, шивачи, сарачи, железари. Просто през времето стигаме до газовата техника, до таблото, до мехатрониката и до принтерите 3D, които печатат. Успяхме да променим начина на мислене на нашите деца, по този начин да ги направим съпричастни, колкото се може повече да направят всичко възможно за това в училище да се доразвият и тези нови занаяти 3D, прототопиране, 3D чертани и моделиране, за да може те по този начин да бъдат съпричастни с икономиката на държавата. И така, възпитаниците на професионалната гимназия по промишлени технологии в Русе ще изпълнят завета на своя основател. Обичайте науката и знанието, милейте за родния град и за България.